здравейте! Играем днес Dragon City и ще скипна да Не, защо ще скипам да изсложа слушалки? Можете, ако можете да го... можете, ако можете. Може да го гледате, ако виждате. Dragon City, please. Може да наклоня надолу телефона, но това ще струва за сметка на 4000 мати. Не е много, но ето го великия чущ там. Спики Драгън, 10 левел. Той ми беше доста силен, но се отказах, имам по-силно. Така, ще ви показвам това така отдалече, без прочетете имената и ще ви покажем за колко се продават. Така, много. Махаме. Така, следващия. Джулиан. И ето така, за който не знае как се преписва имената на всичката, една е това. И си пишете неписи име. Ще се казва Килтън 21. Направил като Килтън. Ако не знае за кой говоря, може да влезе в YouTube и да напише Килтън, а той всъщност в YouTube. Добре. Spy Dragon, Джулиан пак. Сети. Погледайте. Гледайте го. И да видим за колко се продава. За 50 000. А не е силен. Даже ви кажа, хич не е силен. Според мен не. Така, следващият. Знам, че е пропуснат тук във водния свят, но във водния капитан. Но какво да се прави? Няма много. Той е втория за капитата и последния. Waterfall Dragon. 10. Виждате от какво се прави. Елиот. И се селва за 5000. Да махай се, бе. What the fuck? Другият, който... Това са някакви слаби драгони. Ето го. Флам драгона. Watch. Даже не мога да го. Кой ти каза? Огън драгон. Това е Флайм драгона, демек огнен дракон. Села се за 100. Да. Не искам да го селям, защото съм похарчил около 3000 да го нахрана на 10. И следващия е пак Елиот. Flaming Rock Dragon. Вижте какво се прави. 10. И другия беше 10. Села се за 100. Но е като за началото, ако го имате в началото, е доста добре. Доста силен в началото. Ето го същия, само че на 7. Няма да го покажам него. И ония огнения имам го същия, само че на 10 и ония е на 7. Виждате Вулкан Драгън. Тук за миг си изпуснах слушалките. Така.
10 левел вулкана. Градил съм го вулкана. Така че такава дума няма на английски, ма е 500. Не знам защо той е толкова силен този на 15 лева. Не знам защо се продава за толкова малко. Аз бих казал, че той би се продал за 10 000. Аз ако бях, ще да го... И сега идва ред на Давид. Тера Драган. 10 лева. Виждате. Мале нещо. И виждате, той разбива земята. Села се за 50. What? Wow! Мале! Не, че го така, ама... Така. Ще направя този път така. 10 лева е. Бен. Snow Flag Dragon. Селва се за 5000. Не знам дали е точната сума за него. И пристигаме, този вече го видяхме. Ето той ще гледаме. Ето го. Ксили. Cloud Dragon. И аз проверих и е май Облак Dragon. Не знам. Виждате от какво се прави. 7 левел е. Не ми се разправяше с него и го оставих. 100 голд. Не знам защо той е всъщност силен, мисля, че не съм го пробвал би. И сега идва за този, който вече най-много се прода. Това ми е първият дракон с 3 такива все едно. Разбрахте ме. След тия трите тук. Той ми е първия и първия, за който се продава за толкова много. 100 000. Но това 100 000 ще го задръжте в джобовете, защото ще паднете, когато ви покажа един друг. Виждате този топ 10 Сия Драган Лекс. Ето виждате за колко се села за 500, надявам се. 175, няма 500. Окей. Няма 500. What? Добре, ще почна ето от тук. Виждате, ето този, който го няма в книгата. Много е добър, но хич не се бие силно. Ето така, 10 е, виждате. За 10 лева не взима много кръв. И се продава за 100. Че той е много редък. Много, много рядък. Ето какво да прави. Натискам кикса и влизам тук. И Бинк идва. Я, какво е това? Я го пред... Fire Dragon. Според мен такъв Фенис Драгон. Кокошка. Аз първо го наричах огнена кокошка и сега си измислих име огнена кокошка. И това се продава за 100 голд. Не мисля, че трябва да се продава за 100 голд, защото той е много по-силен от... Няма да прекарам повече. Идва този първият ми най-силен дракон. Идва Мумион. Мумион съм го ръщил. Муми Драгон. Според мен значи Мумия Драгон. 10 левел. Това кръстче да знаете, че е такова. Това кръгче не е някакво си кръгче. То кръст не е си някакъв кръст, а това е грамотевица. И грамотевица и това луната. И се селва за... Хора, не знам какво е това, но Мумион биеше там по слабите. Кога беше слабо? Кога имах слаби драгони, той биеше по 2 дракона наведнъж. Така мисля да забързам. Ето го дракона, 12 лева и сега го махам веднага. Села се за 100 голд. Не знам защо. Много е... Не,
Рядък. Ще е рядък той. Ето го този сега. Виждате го. 9 левел. Ето така се прави. Вие ще го прочетете. Трябва се за 100, нали? Да. 100 голд. Май си има и втора част, защото нямам право да снимам над 15 минути. Така че, айде здраве да. Както вика Shadow Cakes. Случайно е попаднал на този клип, съжалявам Shadow Cakes. Така, ето го. Както здраве. Оцелил съм го, бе. Така, 10 лева е, не ме интересува кой. Къде е 5000? Окей. Не е за малко всъщност, не е. Така, следващия е той. Значи, така, вица, аз го кръща. Така, 10 лева е. Ох, май, пръща на малко. Виждате, какво се прави? Селва се за 5000. Окей. Не искам да съм на телефон, но какво да се прави? Елиот, 10 левел, от каквото се прави, така ще на мишката. Пърли ще стане мишката. Бам! Много готино. Селва се за 5000. 100 лат. Аз мисля, че е за 5000. Така, следващия е... Ето този драгън е 15 лева, само че е при едно друго. Ще ви го покажа после. Опа, иди на 12 минути. Сега умори сте да гледам, знам. Лазар драгъна! Лазар мен съм го кръстил. Лазар човек. Или Лазар мъж. 10 лева, виждате какъв е готин. Виждате от какво се прави. И селва се за 5000. Залагам. Yes, бе! Yes, бе! Даяна